Каква е целта на академията? Програмата Академия за информационни технологии на Microsoft дава голям набор от ресурси, обучителни за ученици, за учители, както и възможност за сертифициране на уменията на учениците. Като говорейки във вашия случай, ние сме обсъждали ниво Essentials, което покрива офис пакетите и операционна система. За вас, учениците, е много полезно, защото от една страна, разбира се, достъпа до съдържание и то съдържание е предоставено, така да се каже, от извора от Microsoft, чрез нашата дивизия Microsoft Learning. Достъп до електронна система за обучение, нещо, което за вас е много полезно като млади хора, да имате достъп наистина до най-новите тенденции в образованието и в обучението. За вашите учители учебни планове, и разбира се за вас и за учителите ви, ако си изпълните обучението и си попълните правилно тестовете, да получите и сертификат за преминато обучение за офис продуктите, най-популярните, и за операционна система. Как протича обучението? В обучението може да премине през няколко варианта, като аз имам предварителна информация, че при вас са обсъждани и двата варианта. От една страна, част от съдържанието да бъде адаптирано и приложено в часовете ви по информационни технологии. Лично аз го препоръчвам, защото конструкцията на уроците има много лабораторни упражнения, има много казуси, които трябва да решавате, които можете да работите в екип, например, или пък самостоятелно в часа по IT. От друга страна, като допълващо, можете да се обучавате в къщи, през онлайн формата. Лично аз предпочитам да има такова съчетаване между двете форми на обучение, защото то е най-полезно, но разбира се, това е решение на вашите учители, съобразно вашите знания и умения, съобразно вашите желания на учениците. Това на място ще се прецени. Какво представлява сертификатът на Microsoft и каква е валидността му? Нека да ви кажа за двата типа сертификация на Microsoft. Единият тип сертификат, до който вие ще имате достъп абсолютно веднага, това е сертификата за преминато обучение. В момента, в който изкарате определен курс или гама от курсове, положите успешно критериите за изпълнение на курса и теста, всички ученици ще могат да получат сертификат за преминато обучение. Вторият тип сертификация на Microsoft е така наречената Microsoft Certified Professional. Този тип сертификати са изнесени извън компанията Microsoft към независими партньори, обучителни и тестови центрове, каквито са, например, Certiport, Pearson VUE в по-голямата сертификация. От тук насетне, ако някой от учениците има желание да получи професионална сертификация по офис пакета, който ще е наличен във вашето училище, може да се яви съответно на такъв сертификационен курс, да положи изпит и да вземе Microsoft Certified Professional картата, която е заведена под номер, т.е. с една много интересна карта, който е листнат в глобалните системи за сертификация на Microsoft, и от тук насетне вече може професионално да продължи напред по отношение на продукта, който е взел. Аз мога да ви кажа, че на този етап през първата година искам да видим с вашите учители и с вашето ръководство говорим, да видим какъв ще е интереса, по какъв начин ще се адаптира академията. Много по-интересни са вече сертификатите за професионалните продукти на Microsoft. Сървъри, операционна система, но вече от гледна точка на администриране, управление, внедряване. И ако има интерес, ако има желание за повече знания, вече можем да говорим и за второ ниво с по-професионално обучение, където действително, имайки вече професионален сертификат, директно отивате на пазара на труда, така 3 гърди по-напред от конкуренцията. Има ли възрастова граница за полагането му? Граница няма. Можеш да положиш както в ранна детска възраст, така и в по-зряла. Нека да цитирам един пример, който може би вие сте видяли, излезна по медиите оня ден. Това е доста тъжна история, продължение на нещо от миналата година. Едно момиче на 17 години, което беше първото положило от Индия, първото дете, което на 9 години взе първия си сертификат, професионален сертификат към Microsoft. Тя толкова шашна света, че лично Бил Гейтс, основателя на Microsoft, я покани в централата в Редмънд и там тя проведе специализирано обучение. За съжаление, преди 2 дена това момиче почина в Индия. Изключително тъжна история. Бил Гейтс, нашия основател на компанията, положи всички усилия за да излекува момичето,
но това е един добър пример, че граници за сертификацията няма. Това, което може би за вас е по-интересно, на този етап в училищата, където има IT академии, повече вървим 8-12 клас. Като обучение и като полагане на сертификати. Причините са няколко. На първо място, програмата на Microsoft е на английски език. Не винаги английски език е достъпен за по-малките класове. Т.е. трябва да има някакво ниво на владеене на езика. На второ място, разбира се, съобразяват се учителите и преподавателите с учебното съдържание, държавните образователни изисквания. И на този етап в България вървим в сегмента 8-12 клас.